Смятате ли, че българският туризъм има нужда от много силен символ, такъв какъвто са пирамидите в Египет или инките в Перу, за да се рекламира като разпознаваема дестинация, уникална в цял свят, и биха ли могли траките да играят ролята на този символ и примерно българският туризъм да се развива под слогана "България, земята на траките"? Ще повторя това, което казах и по-рано. Не е важно какво имате, важно е какво правите с това, което имате. Всяка страна в света може да говори за реки, планини, за рай, морета, за славно минало. Току-що чухме 3 милиона години от министъра на туризма на Кения. Това, което има значение обаче, е как представяте тези истории на света. Как ги продавате като туристически пакет. Що се отнася до траките? Имате фантастична възможност. Целият свят знае за гърците, римляните и египтяните, за маите и за инките. Много малко хора обаче знаят за вашето местно население. Възможността да представите на света нови и нечувани досега истории е огромна. Точно за това тази възможност е много ценна. Искам да сравня вашата ситуация с позволението на Нейно кралско височество с Йордания. Град Петра, който е много добре известен в света, е построен от велика цивилизация, която се казва Абатини, които са съвременници на траките, римляните и гърците. Това обаче, което хората не знаят, е, че съвременните йорданци са набатини. Също както съвременните египтяни са наследници на фараоните. Представете си каква политическа стойност в съвременния свят ще има това да установите връзка, и то силна връзка, между траките и съвременните българи. Това, което имате, е златна възможност. Никой друг не може да има претенции към това културно наследство, освен вас. А историите са забележителни. Аз съм от поколението, което знае и е чувало много истории за Спартак. Аз не знаех, че той е българин. Така че трябва да го кажете, да го заявите на висок глас. Спартак е българин. Вие сте едно от най-важните племена в световната история. Трябва да подчертавате стойността на вашата история, за да привлечете вниманието на света. Можете да правите това чрез историите на музиканти, на писатели, на бойци. На вина.
Самата история на виното може да стане атракция. Сама по себе си. Вие имате Бог на виното, колко цивилизации могат да кажат, че имат Бог на виното?